Учим му слагаш. И вода с сапун препара, нещо такова, да. То Защото иначе ги пият последно. всичко е едно. Да. Дали е сапун, дали е препара. Дали ще го правя да се... Де да си иди дето. Сега ще се обажа там. Дали пишем да чичу. Стига. Да и се бъркам. Не, аз тук... Няма, аз се продължавам това. Днес се качвам на 1,25 от нас. Той ме закара на това на гробище. Викам, какво става? Седи ми, вика, пак се върна по същия бършоцвет. Там Няма да повече. доста информация. Друго страни. Те казваме, аз сега тя и да видам. Защото гледам, затрашите като използвате ми кала. Сега ще зави наляво тук на 6 си дели. Павел Николаев. Да, нещо Павел Николаев да говори вам. Махай това изчисти. Вижте колко му мириши кеф, това те отбоява така, на сън така. Това е миризма. Нас е чисто приливоска. Зад пак е много дебело. Питам. Всичко съм купил. Аз тази процедура не оставам за пълни. Може би имам към 80 кила и сега съм ги хегил. Ма като знам там пространство, дете ги вижда, че всичко е пълно. Толкова е. И имам още ресурса на пролет. Да. И аз имам толкова. Само? Може би повече. Защото как съм си снимал, не знам да има някой съм ги оставил за съхранение, да видим каква ще е смъртността, какво ще ми трябва и оттам вада и... Това няма нужда да правиш в момента. Да. Дай Боже да тръгне някоя хубава година да слагаме втори корпус и трети корпус. Четвъртия До четвърти... и пети. Дару съм опитал и до Че четвърти корпус. магазините корпуси, нали? Повечето са не знам много. Дай. Аз от 2020 Корпус и магазин, да. и втора година, Да, толкова да. година не съм имал. Още имам. Това Е, то за сметка на 2022 година, сега Ай, за давай. 2 години. Сметка на 3 и 4. Да. много бързо ме. Ей, чакай малко. Колко време си имаш? Тази година ми даде на Балкана Ники. То пише на телефона. Това дето е Къде? ликвидията на На моя телефон Балкана, някъде който се обадих, говоря Напише. днес в петък. Викат, Някъде пише. А, да, 03, да. Да. Когато 3 се минути. бъде Да. по 40 км На отдавна. Балкана са доволни и Смолян ли казаха, че са доволни, никога не са имали. Малко по-важно беше. Там проверяваш, откъде също топли въздуха и нагоре и топли земя. Много дебел. Да. Трябваше го натискаш. В началото, като го натискаш, трябва... Давай, бъди го лекче. Чакай малко да подиш. Да. Мисля да се излиза. Основе ли прави? Да? Да. Е, що ми има восък, взимаш се една машинка, така и цяла се взима, правиш. Да. Като си представя моя зет, как ще ги прави една по една, абсурд. Слагай. Няма да